Цепа дърва и чупа кокали! Тези дърва са много сложни, цепа едно ще се опитаме. И то пак толкова и се види. А те се видиш, много близо трябва. Ето това. Не знам дали ще успея. Най-вероятно не. Но все пак ще чупа кокали. То виж колко се види. Това дърво. Шанса да го сцепим е много малък. Ще се наложи да извада резачката, това щяхме режем Габи. Имаш резачка. Да, бе, нали Габи? Ще ли си ме режете? Ми да, бе. Защо не мога да нацепя, бе, брат? Сигурно, защото е криво. Брик склад! Чакай малко, сега ще го сцепя това дърво, бе. Така и така. Накрива, ако го удариш, лека по лека. И урок по цепене на дърва. Това дърво. Просто никакъв Айде да ходим да си правим фристайли, зайби го това. Оставя тази братва, утре ще оправя всичко. Сега ще срута вилата, утре ще я построя, айде го. Не е честно, не нацепиш нито едно дърво. Фърли там, братли, някъде. Просто е фърли така. Моля да сцепат две дървета. Габи на 3 ще разсечем след малко. Що натриве той на две сили? Прекалено древна съм за три. Защото ще отрежем двете цици. Да. Не дей, точно тях най-много ги обичам. Фърли. Брик склад! Съседите ще поудеят. Съседите да го духат! По-силно! Моля да се те чули. Какво? Викам по-силно, мой да не са те чули. А той има време да че се